exclusive online partner of the WSOP Europe. Не може, не може оти во офанзивен план, доста тъпи, достатъчно активни. Нашите нападатели днес е покрай по-добра игра през първото полувреме, всичко под контрола наша, обаче нещо да се направи за да се направи нека шанса, неко положение за гол, достатъчно активни. Недостатъчно активни, липсваше един пас, един добър пас. По-ангажираност от тия движения от Тошко Колев и от Копреваров, два опитни играчи, кои не успяха да се развижат как трябва. Какви промени са необходими? Еми днес имаше промени в отбора, за разлика от първия матч. И играта като игра много по-добра от матча със Слеш Литекс. Среща една защита на Локо Мезра през целия матч и опитване на контра, полуконтра. Имахме под контрола матч, липсваше един гол да карам. По-ангажирано, с по-големо сърце. Отношение към тази фанелка, все пак трябва да се игра, кое е трудно, не кое е леко. Защо Благой Георгиев не беше в групата? Еми, Благой Георгиев, знаете сами, беше колко дни чека трансфер и просто момчето не е стабилно и за тренировка, камо ли за игра. Значи един психически тормоз, кой дълго трае при него и просто надявам се дека твоя някоя информация дека трябва да замене в чужбина и само заради тия причина. Означава ли, че няма да го ползвате през сезона или чакате да видите какво ще се случи с неговия трансфер? Мислим не, ама трябва да питам моите началници за кое става въпрос за Благо. Значи той просто е един играч, кой не е настроен с сърцето и с главата в всички тренировки и матчове. Просто не може да си даде всичко от себе си. Значи това е причина и затова Благо не беше днес в отбора. При положение обаче, че в момента е част от Славия, не можете ли да го използвате? Ами това ви казвам, значи трябваше да заминем една седмица. Па не, после нещо чека и така, просто няма смисъл. Казвам, не е играч, кой не може да се раздаде максимално за време на официален матч, няма полза от него. По-добро да не го играт. Феновете на Славия опънаха един плакат, 12 години срам. Кога ще дойдат по-добри дни за Славия? Ще дойда върло бързо, по-добри дни. Днес игра като игра много по-добро от Локо Мезра. Обаче каза преди малко, липсваше ни достатъчно движение в офанзивен план и някои пасови да ги развият нашите нападатели. Защото движение в фаза офанзива. Значи това беше цел през целия матч. Exclusive online partner of the WSOP Europe.